Не работих сега. Тръгваме, само че колата тук гледам затоплена, загрята. Днеска имаше много слънце. Малко така да. Да разкопчем това. 11-та част от серията между Мордор и Силата зона. Днеска ще поговорим за менталитета, психологията и животоусещането на войниците на Путин. Като, нали, ще направя някаква разлика между тези, които са такива наборни войници, както ние сме били, и тези, дето са на договор. Това да си на договор още не означава, че си професионален военен, според мен. Има ги и такива, дето сериозно така. Абе, по принцип означава, но трябва да разберем, че има новобранци, които са на договор, и има такива, които са вряли и кипяли в Сирия, напред-назад, така нататък. Защо искам да си поговоря за това? Защото войниците са хора и техните майки са хора. Въпросът е дали са човеци. Защото може си хора, а са не той хора, но дали имаме нещо човешко в нас останало, това е друг въпрос. Аз следя в един канал там. Аз съм в 2-3 канала. И всеки път ви казвам, нали, на украинците, има прихванати разговори, тъй като руските войници ползват мобилните мрежи на Украина, значи на тайната служба на Украина не е никакъв проблем да вземе от мобилния оператор, каквото и да е в военно време. Всичко се подслушва. И там имаш телефонни разговори, записи, които са между самите военнослужащи, между някой войник от специалната операция в Украина, баща му, майка му, някои имат приятелки, някои са съпругите си, нали? Аз не казвам, че те пускат абсолютно всички. Те, тайната служба на Украина, пускат такива, които за са в тяхна полза. Мен ми е ясно, че няма да пуснат всичко. Всичко е една пропаганда. Сега, разбравяме, че всяка империя се занимава с войни, с нашествие, с асимилиране на териториите, изселване на народи, избиване на народи, забраняване на езиците и така нататък. Това са го правили американците в Америка с корените жители, индианците. Русия го е правила много време. Казах, че 101 години е продължила руско-черкеската война и тези, които днеска им казваме руснаци, дето живеете там, дето и сега Путин, Кремъл, т.н. Това са бивши черкески територии. Убивали са ги по същия начин, с палене на села, къщи, градове, паланки, с атаки през нощта, палене на посевите и така нататък, и докато са ги изселили. Докато са ги изселили, но за да ги изселят, всъщност те са направили невъзможен живота им чрез такива разбойнически, бандитски методи. Така че Москва отдавна тя тази тактика си я знае. Направиха я в Чечения, в Грозни, направиха я сега в Алепо, сега я правят и в Мариопол, който е 350 000 град. Не е малка работа. Така, разбравяме, че всички империи са такива. Българските империи и царства са били абсолютно същите. Ако имал някой по така свестен, по-хрисим владетел, да им остави, нали, на малцинствата някакъв аралък, може, но принципно едва ли. Днеска четах пак на Фейсбука някакъв анализ на някакъв бесарабски българин от Одеса, на който па му звънал някакъв друг българин от Одеса, и той му казал: давай ще правим партизански отряд, нали, да се включим и ще се борим против фашистите, нацистите, и ще се объединяваме там с руснаците и т.н. Той му казал: аз съм украинец и тук не виждам да има фашисти и машисти. Ти като си с промита глава от кремълската пропаганда, отива и прави. И он му го питал: ами ако се окажем от едната страна, аз съм от едната, да нападам ти от другата, кой ще ме стреляш? И той казва: ми,
ако нападаш на моята родна земя и си отишъл да служиш на чуждата държава, ще се наложи да те стрелям. И този човек казва, всъщност, че руснаците всичко, що е против тях, те му казват, че е нацизъм и фашизъм. А всъщност се явяват най-големите нацисти и фашисти. Те, защото откакто са победили Хитлер с неговите нацисти, който се имал за избраната раса, сега руснаците на базата на тези стари лаври, които всяка година така си ги душат и правят паради на оръжията и на великите учествени войни и намко герои и слава и там нам си кой и лентичките, георгиевските и намко, всъщност те са възгордяли. Това, че си победил един тиранин, един психопат, неусетно може да направите, че ти да седнеш на същите лаври и заблуди, на които този психопат е седял. Руснаците се имат за изключително специални. Няма други като тях на тая земя, само те са духовни, само те са такива, само те е тетелне, нали, някой там православие са мятка. Той същия бесарабския българин от Одеса казва, че нивото на пропаганда в Украина е много силно чрез свещеници, защото духовният човек ти каже, че Русия е добра, нали, то, който те съветва, и ти вярваш, че Русия е добра. Всъщност не в Украина, а в Русия. Там, където са тези селяците, меляците, поземлянките, то си ги има все още, де си живеят. Там откъснати, защото ти дори да имаш телевизор, ти ще имаш националната телевизия. Ти няма какво друго да имаш. Та попа се явява главния, така, нали, радиостанцията, която какво ще каже. И щом попа каже, Господ каза, Путин е мой човек, и ви ще вярват, и ти почва да вярват. Така че поповете и православието, аз така като го прочетах, не че се очудих, но намерих потвърждение на моите си думи, които тук постоянно говоря, че комунизма в политическата система, която винаги е комунизъм, империализъм, някакъв е такъв болшевизъм в Съветския съюз и в Руската федерация, е сраснал с православието. Тоест, и ние от основните пропагандатори на идеята на Путин и величието на Съюза и държавата над Господ, нали, те му казват сакрално, сакрализъм. Американци са същите глупаци, които издигат държавата си над Бог. Издигай каквото си искаш, Бог няма да подмине някой, който си прави идоли. Дори в негово име. Или дори да ги слага наравно с него. Той вече ви го казах. Защото национализма на руснаците е изключително голям, защото те са милиони. И не само защото са милиони, имат много голямо оръжие и те имат на какво този национализъм да го подпрат, така се каже, защото българският национализъм при все, че сме малка държава, изобщо не е по-малък. Тук имаме мечтания за България на Треморета, Ханкрум, Теония, българите, българите. На всяка държава си има този национализъм и той е пагубен. Той е пагубен, защото мрази другите държави. Така че за мен руснаците в сегашния си етап са същи, както са били германците или си кога. Ние сме напредналата нация, нито и но имаме такива учени, имаме такива ракети, имаме свръхзвукова, хиперзвукова ракета Кинжал, която за 20 секунди, докато си секнеш сапола и ти събаря фантазиите. Така, та за какво говорихме? Психологията на войниците. Аз ще ви дам един такъв пример. Примерът е следния. Отивате на един строеж, един голям блок, там има, перчем, 150-200 работника, зидаро мазачи, единия връзва винкеле, там прави арматури, арматурчик, другия туй, другия луни, и ги гледате така отстрани, момчета, нали, стараят се, работят, че ще се вземат някой лев, съответно към някаква фирма или някои фирми там са събрали, едните са такива, другите са такива. И изведнъж ви прави впечатление, че ти момчета така много нецензурно се държат, псуват, викат, крещят, блъскат, джаскат, нали, някакви такива грубияни се явяват.
бачкатори такива. И там може има някой инженерче, така, нали, по-интелигентно, дето да ги командва. Само че тези инженерчета общо взето от практика нищо не разбират. Има и такива, дето разбират, де. Е, те са все някакви такива вишищата на, на нашия Гошо Шурея. Да го турим, и тук е тези инженерчета, да го турим, да взема едни пари. Което в комунистическите държави и бившите комунистически държави, съветски републики, което включва и България, е изключително много разпространено това нещо. И много добре го знаем. Наши, ваши суперни кадърници, да ги настаним на служба, на топло, той е оня казал, рекал и т.н. Тъй, че докато в западните държави имаш по-голяма конкуренция, повече се борят хората и на такива постове обикновено имат по-голям шанс, не само наши и ваши, еми да идат и нормални хора, защото те разните му президенти, управители на фирми гледат кадърните, защото с наши и ваши кой ще направиш? Той като ни кадърен няма как да стане. Обаче в такива държави, дето нашите и вашите държавния имот, това е една разхайтена ментална система, която не поема отговорност, която прави всичкото по инерция, затова е качество на руски, български и такива стоки, дори и на източно-германските стоки, дето германците ги върят като талантлив народ, кадърен, така да се каже, педантичен, е било по-ниско, отколкото стоките в Западна Германия. Това е един и същ народ по две различни системи на управление и за 3-40 години ги окипазиха и тях. Тя ги окипазиха. Тъй. И ви се възмущават, че уния момчета викат, крещят, псуват те нататък, но в крайна сметка си доволни, че те свърши работата. Постоянно пият ръки, псуват, блъскат, джаскат, даже помежду си се бият, така нататък. Какво искам да ви кажа с това? Значи, войниците, това е професия, те са на договор и те отиват там. Да идеш войник, там не отиват хората, които ще стават инженери в тези предните бойни линии. Ако ще ставаш инженер, завършиш някаква академия, нали, военен инженер, т.н. ти си над средната черта, ниво на интелигентност на тези, дето бягат да е там с автоматите, дето са в камионите, дето стрелят от гаубиците и базуките и т.н. Сега, ако си някакъв пилот на самолет, т.н., трябва да си интелигентен. Само че в случая, ние винаги като кажем, той е много интелигентен, културен и възпитан човек, това не означава непременно, че човекът е морален. Културата и възпитанието не означава, че човекът има висок морал. Морала е някаква система от правила, примерно, не убивай, не лъжи, не кради и така нататък. И морал можеш да намериш, примерно в един овчар, ето къде си паси овците, и той няма да посегне чуждо, няма да мародерства, няма да задира някои булки, нататък, ако е морален. Без значение, че е просто това човек. И можеш да намериш тези грехове, ама по-рафиниран начин направени, в някой, който е изключително добре образован, който е така интелигентен, с образование, с костюм, с вратовръзка и така нататък. Какво се опитвам да я кажа с това, че морала става дума за характер, докато възпитание, възпитание, тия неща, те могат да се научат, те не струват кой знае колко, и най-големия убиец, мародерите и ни може да се държи културно и така нататък, да подлъжи жертвите си, ако е някакъв такъв бизнесмен, съблазните да научат някакви тактики, как се усмихват, как да правят, как да говорят, как да мотивират и така нататък. Пък всъщност сърцата им са гробници, нали, варосани отвънка, белоса е направени, отвътре мъртвешки гробове пълни с кости, както казва нашия Господ Исус Христос в Библията за фарисеите, които имаха привидна праведност и святост. Така че войници са хора на договор и те отиват там не за някакъв патриотизъм, както аз съм стругар, аз не отивам тук в фирмата за патриотизъм, аз отивам да изкарам пари. И като изкарам тия пари за добре свършена работа или не чак толкова добре свършена работа, аз си гледам живота или си гледам семейството да го осигуря. Така че когато един войник попаднал в плен, му дават украинците да звъни на майка си, някои от майките реагират зле, т.е. дали въд, плачат, нали, не се радват, но
пак се радва, че е жив. И питат, ами то, оня, другия набора, че ми те са убити, примерно. Той е малко по... подцензуриран формат. Той там говори някакви работи, ама не говори абсолютно всичко. Защото ние са му казали, ще кажеш тука, майките там някакви комитети съберат солдатските матери и да идат там да кажат да такова да онаковат. Нали? Има инструктаж, какво ще прави. Украинците му казват. Има разговори, които си говорят открито войниците между себе си. Там яката ни цензурни псовни и така нататък. Затова не случайно ви давам пример с еткия Зидаро Мазачи. Дето всяка втора дума е псовня. Войници са абсолютно същия нисък ментален статус. Аз така като ги слушам. Вие сега си мислите, че благодарение на кремълската пропаганда, руският войник е какъв някакъв високо интелигентен младеж, който културен, който той няма такова нещо. Това са първични, груби същества, мародери, убийци, изнасилвачи, няма нищо такова. Единственият тия по-интелигентни хора там, както да речем, дед ги събират, свърши средно образование, както ние ходим в казармата, и та вкарват там е в някакво поделение, и ако си някакъв супер простак, ставаш шофьор. Ако си малко по-умен, ставаш телефонист, ставаш телеграфист, може да станеш секретен телефонист, секретен телеграфист, т.е. ти трябва да имаш акъл, те ти гледат и дипломата, като те разпределят. Ако си съвсем зле, отиваш се в строителните войски. Бе, разбира ти тази работа. Т.е. ако ще караш някаква машина, сега камион да го караш, то не е трудно, но ако ще караш танк или самолет, вече ти трябва да имаш някакво обучение, трябва да имаш някакви умения, някакви реакции и така нататък. Не можеш да сравниш шофьора на ЗИЛ камион с пилота, който ще кара някакъв МиГ-29 и така нататък. Тоест, всичките тия приказки, че тия войници ще били много хубави, и това няма нищо такова. Те са просто едни груби момчета или мъжища, които им дай да стрелят, които им дай да грабят, да такова. Те отиват на войната нещо да закършат. Те първо отиват за заплата и като тиш в по-опасни условия, всъщност ще ти дадат и още пари и ако можеш нещо да отскумниш, сега както те скубят, влизат в разни домове, кой е взел той, кой е взел он, и тварят в БТР-ите и заминават. За тях това е плячка, аз го казах още преди, не знам в коя част на тази серия, че те си дават живота за тази работа, що па да не си вземат. То вече е разбомблено, то е изгоряло. Върви докажи, че то не е изгоряло или че аз съм го взел. Това е. Войната е жестока, войната няма правила, всички са садисти, всички са жестоки такива, някакви ехидни. И толкова с по-въпроса. Няма там правила. Там всички са произволни безпределщики. Като иш на войната, просто по този начин се постъпва. Тя е зло, войната. И привидно добър човек, привидно добър войник, на мама детето, като и там, под влиянието на то, он е другия, третия, да не говорим, че те, за да изпълняват повечето от заповедите, някой път, за да приборят съзнанието и съвестта си, защото някой път само заплахата от тюрма и съд и затвор не стига, повечето от тези правят най-мръсните работи, пият. Пият, това го има най-много в руската армия, или си бият наркотици. Бият се наркотици, това го има или адреналин, това го има в американската армия. Имало го е в армията на Хитлер, също се бияли адреналин и така нататък, да не ги е страх, да стрелят, да такова. Т.е. да си приглушиш съвестта, да се подадеш на някакви чувства, се едно като другиране, ти просто правиш нещо, усещаш го, че не е такова, обаче ти си принуден да го направиш. Сега като ги дават, как си погребват в Русия жертвите, и пише, той е изпълнил дълга си. Значи държавата иска от нас, като мъже, млади мъже и момчета, ние да изпълним дълга си. Партията, да, на едно време. Партията иска ти да дадеш кръвта си за родино, за Сталино. Като си мъж, жени ти да родят мъже. Това е. Тоест, тук вече се гледа на бройката. Тук никой те гледа като личност. Ти си просто бройка, някакъв войник, там да фърлят и че се бим. Не аз че колко си интелигентен. Ти може си много интелигентен и хубав акъл да дадеш. Командира ти, ако и някой нашия, вашия, той е оня, може да те застреля, за дето му се бъркаш в работата. Основното качество на войника, което искат да има,
Не е да е умен. Основното качество на войника е да е послушен. Като му се каже нещо, да иди да го направиш. Защото като вземеш много да мислиш, че няма да го направиш. Или ще измислиш по друг начин да го направиш. Той като ти каже Юруш напред, ама тая има картечно гнездо, а бе Юруш толкова. Той знае, че вие сте 200 човека, че 50 ще паднат, другите 150 ще оцелят. Не, не го чирси тази работа. Тия филми, дето нашия, вашия, тоя някакви доблестни командири, мумандири, това са измислени неща. Може да е имало такива, но като цяла армията, особено руска, турска, българска, каква да е, е един абсолютен разпашой, абсолютно зло, абсолютно насилие, унижение. Аз съм бил в казармата, имаш абсолютно всякакви ниски, долни страсти, бият, унижават, използват, карат да правиш туй, да правиш ну и така нататък. То просто там си има една мая. И всеки на някакъв са прави. Той е накъв. Он е бил майор, той е бил съден от дуеж. Вкъщи жена му го сгъл, той идва да сгъл на обранче. Той е съправил на ефрейтор, той на разни дрисливци и поплювковци. Както Зидаро Мазач не става всеки и не може всеки да издържи там. Както футболист не става всеки и не може да издържи там. И както полицай не става всеки и за полицайите се казва, че чест си е не глупа и момчета. Също важи и за войниците. Нали, като изключим тия деца, помни деца, там инженери, нали, ще правят пилоти, милоти и така нататък, но там въпросът е за морал. И за какво ти е тоя морал, когато на едната страна е твоята родина и твоя дълг към твоята родина и тебе не те интересува с кого живееш, с брат си ли, с баща си ли, с кой? Като ти кажат, че трябва да го изпълниш, защото като не изпълниш, ти се явяваш изменник и предател. С две думи, за да си войник, ти си продаваш задника, ти си продаваш съвестта, ти си продаваш силата, ти си продаваш душата на своето си командване. Като ти кажат, ей си кво, ти речеш да се опъниш, защото нравствено нам си квото юно и може да застрелят като първи. Така се прави с тях. Това исках да ви кажа. Да не си мисли, че войничета, те са много хубави момчета. Те са просто едни селски, градски изверги, отрепки, т.н. брутални, нали ги гледаш, викат, крещят, псуват, правят, аз взех, аз такох, интересуват ги пари. Майка му като се обади, тя го пита дали оцелява и дали ще вземе пари. Приятелката му пита, руската, ами да, вие там се тема, тук рублата падна, се дигна, туй било, но е било, зара я затвориха, няма да има какво да си купя, няма да има къде да си купя и така нататък. Тоест, те са ги пратили да работят, както в американските филми. Казват, аз знам, че съм съоженял за войник, знам, че съм съоженял за полицай, нали, майката или в случая жената на тоя, бащата бил такъв. С две думи, те вече са ги прижали, така да се каже, е въпрос на време дали той ще оцели, няма оцели, обаче той ходи там, са прави на мъж, ходи стреля по Виетнам, напред-назад, ние спасяваме ние, той ходят там по арабските държави, нали? Той са всички някакви такива филми, не че няма такива специални отряди и така нататък. Повечето от тия хора са изключително безмилостни убийци. Това е положението. Другото нещо, което много хора забравят е, че когато американската армия набира хора, те ги набират пред супермаркетите. Разни такива чернокожи, мернокожи, лати тук ще имат, той ще имат, и но и ще имат, и те отиват там, защото те или иначе се стрелят в гитата. Разбирате ли? Ако си мисли, че руската армия по някакъв друг начин се набира, не ви говоря за тия дед наборните войници, изкара средното училище или ще там за година и половина. Тя ми е ясно, че там се събира неща. Може да има такива, може да има онакия, може с интелигентен статур или в строителни войски, може се тапанар да статур или телефонист и се чуеш какво правим тук. Али, там никой не те гледа кой що. Както и да е. Говоря ви за тия, които са оставили на договор, контрактници, които са си продали газа, както аз съм си продал газа да съм стругар, и от мен очакват продукция, от тях очакват продукция и ти като си наемиш някой да ти стори да ти мажи и ти очакваш продукция. Може ти е неприятно, че викат, крещят, псуват, са бият, пият, фърлят, драйфът и повръщат и искаш работа да е свършена. И Путин иска работа да му е свършена. Той ги спраша там, ако не може да стане с 200 хиляди, той ще изпрати още 200 хиляди. Не му е сено, тази работа трябва да се свърши. И ако ти се окажеш, че си негорен, че си много чувствителен, много си страхлив, много си нравствен, може да застрелят. Няма такова, он е другия, подписват се место, тебе е трака, пак, айде, гледай си работа и така нататък.
Повечето от тия командири, деца там, те са най-закоравелите и безсъвестните хора. Защото ти не можеш да станеш командир, ако си някакъв неджен мек. Той не си някакъв пастор в християнска църква. Там са бруталисти, там убиват, стрелят, изискват си респекта, действат, да правят, унижават, да гърчат. Аз съм бил в казарма. Там никой не постъпва с тебе човешки. Всеки се прави на някакъв, всеки той, защото чина му, защото пагона му го пази, намко. И в много случаи ти имало дори такива. Аз съм тук, добре, хубаво. Уволняват се и те го знаят вече къде живее. Изчакат го да се напи, защото те ходят да пият, нали, военните, защото всички тези неща не можеш да ги правиш без да си упояваш съвестта. И го изчакват момчета и някъде го фашат, го прибиват го като кучи там, го изфърлят в канавката на линията и така нататък. Това са също реални случаи. Защото ти в казармата се правиш на някакъв пагона, ама вънка в цивилния живот, нали, да знаят къде живееш. Като си в любимото барче се ударят две ръки и тък му си казва, сега ще прибия жената, защото няма ми да даде секс и поне да я набия, па после може и да я напъна, къде ще иди и инак ще я пратя при майка и тък му си вариш, си мислиш, че днеска откраднах от артелната две тиники, сирени и пет пити кашкавал и тук имам едно магазинче и тук ето, аз съм майор тук, всички ги сгъмто и тък му вариш и тък буква там и ни маскираните чупят от боя и даже нищо не ти казват. Ма те дори нещо да са ти казали, ти си пиян, не помниш, всичко ти като и сън, па и като ударят 5-6 пъти в главата, забравяш ти как се казваш. Той са реални случаи. Има хора, които те са се го връщали и на стари кучета, които са ги гърчили в казармата и на, нали, такива служители, които са там с договори по 20-30 години. Те имат огромни договори. Не може се измъкнеш, ти се продаваш на държавата, ти продаваш кръвта си и душата си, ти си роб на държавата в случая. И тя там те издържа и така нататък. Така че ми говорят, че те били такива, те били унакия. Това са брутални хора, това са хора с ниско съзнание, ниско самосъзнание, повече са глупави. Като казвам глупави, нямам предвид, че те не може да карат камион да стрелят от уръдия или тоюно. И те са глупави, защото са отишли там, обаче в тяната държава те някъде да дадат, защото това е работа, която може да бъде престижна. Ти отиваш там, държавата осигурява, дава ти храна, дрехи, туй, но и те било, но е било, рано пенсия, рано туй, обаче като изпълниш мисълта в Украина, им обещават квартири да им дадат. Държавата няма никакъв проблем да им държи да остане на апартамент. С две думи, той това го приема като работа, като бизнес, както аз го приема като работа и като бизнес, но тук става дума не за завъртя някакви стручки, а за убиване на хора и не задължително тия хора да бъдат врагове. Какви ти кажат, това ще убиеш. Като ти кажат, че убиеш, ще убиеш. Като не убиеш, може да стрелят тебе. И няма доказателство. Разбирате ли, там е... Идиш ли веднъж на война, с тебе има ли други дед държат оръжие и ти, ако не се подчиниш, ще застрелят. Това е положението. Това се е случвало, случва се и сега, защото Путин иска резултати. Путин иска резултати. И няма начин в тези империи на злото по друг начин да се такова. Това са го прави римляните. Децимация се казва за неизпълняване на заповеди. Всички отиват напред и всеки десети мина една крачка напред както се строил и режат главата за назидание на другите. Това е положението. Така се поддържа ред в милионни армии, в милионни държави. С смъртни наказания, гонения, затвори и така нататък. Това иска да ви кажа. Тия майки са някакви такива брутални рускини, само разпитват някакви глупости, имаш такива дето риват, когато разбират, че се не има в плен. Той е било на мен. Повече се държа студено корал, защото той най-вероятно и бащата е някакъв военен. И той, те са ги прижалили отдавна. Това са хора студени, хора роби, които живеят за тази държава да изпълнят своя дълг. Жените са изпълнили дълга си, че са родили деца. Децата са изпълнили дълга си, че ходят да стрелят без значение в Сирия ли ще, в Либия ли ще, в Грозни ли ще, в Харков ли ще, къде ще. Няма никакво значение. България дойдат и България ще стрелят. И българските войници, професионалните и полупрофесионалните, които са на договор, ще правят същото. Защото ти си длъжен да го правиш. Защото те ще съдят за държавна измяна, гост измяна. И по-добре да застреляш тогава оня, после се напиеш някакси и да се отървеш или да се правиш, че стреляш и да се постреляш в крака и да идиш в болница или нещо е такова да стане, ако трябва, нали, да го изфалшифицираш, отколкото да стоят на 15 години в затвора при
истинските рецидивисти, дето ще те изнасилват всеки ден. Разбирате ли от това нещо? Тук ви се говори за реални неща. Няма тук някакви съветски войници на пушките отпреди с цветя, те на освободиха 9 септември. Всичкото и са едни глупости, направени, издокарани, снимани и оставали на някакви кадри. Кой ги снимал? Сега всеки вади телефона и снима. И може да видиш всички страни на нещото. А тогава е имало само един източник на информация, някаква глупа държавна телевизия комунистическа и тя пуска той, което е цензурирано, той ти се запечата в главата и ти смисли, че братушки тюни, а как са газили, как са били, как руският войник бил въшлив, навсикъв, сополив, еди си какво, нашите офицери били възпитани, ние били някакви диви орди и така нататък. Така е, с орди, бе, с орди се прави той нещо, бе. Той, което не се прави с кадърност, се прави с орди, с пълчища и тълпища. Това е положението. Това иска да ви кажа, да ви развенча фантазиите, да не ми се правите тук на някакви туи, на някакви, защото файда от тази работа няма.